Добър вечер, уважаеми зрители. Гледате най-българската телевизия СКАТ и нашето вечерно предаване Дискусионно студио. Аз съм Вячеслав Тоцев и замествам моят колега Стоян Иванов. Какво се случи из днешния понеделнишки ден? Началото на седмицата, на работната седмица, се оказа и така доста сериозно, доста ударно. Имаше така изявление на представителите на управляващата коалиция в Министерския съвет, от която, от чието изявление стана ясно и мерките, които ще се вземат за справяне с коронакризата. На пресконференцията в сградата на Министерския съвет, министър-председателя Борисов, както и коалиционните партньори Валери Симеонов и Красимир Каракачанов, представиха идеите си за нови социално-икономически мерки за подпомагане на засегнатите от кризата след пандемията с коронавируса. Близо 2 милиона. 2 милиарда, простете, ще струва новия пакет мерки. Хубавото в този случай, разбира се, е, че все още има остатъци в бюджета, има резерв, който ще се използва, т.е. това не са пари, които ще теглим като заем, нещо, което между другото е случва с повечето държави от Европейския съюз. Ето точните думи на премиера в типичния за него изключително народняшки стил. Използваме мазнинките от фискалния резерв и към този момент няма да теглим заем. Коалиционните партньори са взели решение да бъдат увеличени стойностите на здравноосигурителните плащания за медицинска и дентална помощ 10% в размер на 125 милиона и 300 хиляди. Ще предложим на договарящите се страни по националния рамков договор средства да бъдат предназначени единствено за разходи за медицински персонал за достигане на минималните нива на колективния трудов договор, заяви още премиерът Борисов. Това е изключително важно, защото, знаете, това е част от програмата, която не беше свързана с коронакризата. Има за цел да изравни заплащането в сектора, който предоставя медицински услуги до някакви нормални нива. Така че всъщност да не стигаме до абсурди, в които един санитар и една медицинска сестра вземат почти еднакви заплати, а доктора взема съвсем малко повече от тях. Средства ще се отделят и по бюджета на Социалното министерство за лични асистенти, по закона за личната помощ в размер 122 милиона лева. Това също е проблем, който така наскоро изплува. И се оказа, че планираните пари за тази година започват да привършват. Ето, както виждате, осигурени са пари до края на годината да може тази програма да работи, което си е от своя страна наистина чудесно. Увеличаване на минималния размер на паричното обезщетение за безработица от 9 на 12 лева, т.е. считано от 1 октомври в размер на 12 милиона лева. Много хора, знаете, останаха без работа покрай така ситуацията с коронавируса и ето, че и за тях ще има увеличение на плащанията. Други значими и важни мерки, които ни бяха лансирани, са свързани, например, с пенсиите. Следващите 3 месеца всички пенсионери ще получават по 50 лева допълнително към своите пенсии. Това не е много, но със сигурност е нещо, което има двоен ефект. Първо ще подпомогне на пенсионерите, особено на тези, които вземат по-ниски пенсии, да стабилизират своето положение. И второ ще помогне за увеличаване на потреблението. Нещо, което не бива да бъде пренебрегвано под никаква форма, защото в крайна сметка един от големите проблеми на коронакризата след първоначалното пазаруване, когато бяхме поставени под своеобразна изолация, беше свързано именно с това, че всъщност хората спряха да харчат пари за каквото и да било, след като си набавиха стоките от първа необходимост. И това е абсолютно нормално. Ето сега създаването на тези пари, това ще позволи да продължат така хората, които най-много се нуждаят, да харчат, което пък същевременно движи икономиката. И така че това е също добра, даже изключително добра, бих казал, мярка. Накрая така ще завърша с още един още една добра идея. Тя е свързана с едно предложение на министъра на транспорта Росен Желязков. Таксиметровите услуги да се освободят от такси, което ще струва около 5-6 милиона на държавата. Това е свързано с наистина доста засегнат сектор, както виждате, таксиметровите услуги. Пропуснах да ви кажа, намаляваме ДДС-то за туроператорите. Знаете грешката, която от мнозинството в
формирано от ГЕРБ в Народното събрание, отказа да поправи при предишното гласуване. Сега вече това е коригирано, защото по презумпция смятат, че туризма не се облага с ДДС. И там данъка е 9%, което е вярно, но пък туристическите агенции плащат ДДС върху услугите, които предлагат, и на практика те оставаха засегнати. И това ще бъде коригирано, както и, разбира се, намаляваме ДДС-то за бирата и виното. Това пък е изключително добра мярка за българските производители, защото когато говорим за алкохол, именно бирата и виното масово се, от това, което се предлага на българския пазар, масово са произведени именно тук. И това ще помогне и там. Надяват се така управляващите до петък тези неща да бъдат гласувани в Народното събрание, което би било чудесно, за да може да работят възможно най-бързо. И говоряки за коронакризата, преминаваме към едно изказване на професор Николай Витанов от Националния оперативен щаб, който каза доста стряскащи цифри. Хубаво е всеки да се замисли върху тях, защото забравяме вече какво се случва или по-скоро се затваряме очите. Стотици хиляди българи може да заразят с коронавирус до края на 2020 година. Това предупреди математиката от БАН и член на Националния оперативен щаб, професор Николай Витанов, който заяви, че има 4 сценария на нарастване на случаите на коронавирус у нас. Най-благоприятният сценарий е изведнъж всички да започнат да спазват мерките, така както се спазваха през март и април, тогава в края на август ще имаме 11500 случая, в края на септември ще имаме 13500. Той обаче е доста малко вероятен, за съжаление. По думите на друг сценарий, относително оптимистичен, 80% от хората, които спазват мерките, да продължат да ги спазват, и част от останалите 20% започват да спазват тези мерки. Тогава, на края на август, ще имаме поне 14 000, в края на септември не по-малко от 20 000 заболели. Математиката отбелява, че следващият сценарий е доста по-песимистичен. При него 80% продължават си спазват мерките, останалите не ги спазват. В този случай към края на август ще имаме поне 16 000 случая на болни, а в края на септември цифрите ще гонят над 25 000. Ако нещата в България се развият по най-неблагоприятния сценарий, може да стигне до 4 цифрено число на смъртните случаи, казва още професор Витанов, и той е свързан най-вече с, знаете добре, това, че претоварили се веднъж системата, здравната ни система, тогава нещата вече излизат абсолютно извън контрол. А ако се чуете какво значи това, може да си направите справка с Румъния и Сърбия, където нещата наистина вече са извън контрол. Всичко това е много притеснително и се надявам повече хора си дадат сметка, че това не е нещо, което лошите политици просто го говорят, за да плашат хората. Това е реална опасност и всеки един от нас трябва да съзнае личната си отговорност. И накрая това обобщение на събитията от днешния ден завършваме с нещо, което сигурен съм ще остане настрани от погледа на повечето медии, съответно и на повечето хора в България, но на мен се струва изключително важно. То е свързано с системата ни, по която глобяваме чуждестранните шофьори. Знаете, че немалка част от пътните происшествия в България стават именно след нарушения на чуждестранните шофьори. Те извършват тези нарушения, защото общо взето се чувстват безнаказани. И така, по данни на обобщения доклад на Държавната агенция безопасност на движението по пътищата за 2019 година, става ясно, че над 3 милиона МПС-та са преминали транзитно през страната ни. Това са моторни превозни средства, които не са регистрирани в България и не са се управлявали от български граждани. Какво обаче е същественото и важното? След анализ на получената статистика са констатирани изключително тревожни данни за връчването и плащането на установените с електронни фишове нарушения за посочения период, а именно. От 2016 до момента има несъбрани глоби в размер на 39 милиона лева, което прави 93% несъбираемост от общата сума. Това е, разбира се, пак казвам, само за тези, за тези чуждестранни шофьори. През последния месец също така става ясно, че МВР налагат рестриктивни мерки чрез ограничаването на свободното излизане през гранично-контролно-пропускателните пунктове и чрез налагане на принудително административни мерки от типа недопускане на преминаване на границата, временно отнемане на книжката, временно спиране от движение на МПС-та спрямо български граждани. От друга страна обаче, към чуждестранните водачи отношението е изключително либерално.
което води до заключение, че има нежелание за създаване на организация за налагане и събиране на глобите по извършените нарушения от държавните институции, заети с контрол. Ето това за мен е притеснителното, защото да, най-после има механизъм, с който целим да дисциплинираме българските шофьори, и така трябва да бъде, но не така стоят нещата с чуждестранните, които благодарение на това, че се чувстват така недосегаеми, и дори да им бъде съставен някакъв електронен фиш, те не го плащат и безпрепятствено напускат територията на страната. Това ги прави изключително недисциплинирани, когато става про нашите пътища. Толкова от обзора за деня. Сега отиваме към темата, за която ще говорим. Първо да ви представя моя гост. Това е и моя колега Николай Панков. Добър вечер. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Темата, която ще говорим, може би едва ли някой ще се изненада, но така, тя е свързана с Света София и превръщането ѝ в действаща джамия. Това със сигурност има много сериозен подтекст и той е свързан най-вече с политиката. Много далеч от това са така, вярванията, особено на хора като Ердоган. Но за това ще говорим след малко. Господин Панков, темата, която избрах за нашия разговор, е сблъсък на цивилизации по Самуел Хантингтън. Макар, че той не търси точно такъв сблъсък, но това ли наблюдаваме днес? Ще бъде сблъсък на цивилизации, ако в действителност на територията на един такъв древен град, разположен на два континента, наистина присъстват две цивилизации. Но те не присъстват. Едното е в този голям културен мегаполис, който е и столицата на Източната империя, на Стария Рим, където фактически православието е залюляно за първи път и Света София е църквата майка. Но православието е недолюбвано в днешния неолиберален свят. Католицизма и особено джендаризма отхвърлиха смисъла на доброто православие, което е умерено, меко. Ние нямаме кръстоносни походи от православни народи и нямаме отвоюване на територии чрез православна вяра. Православието е една кротка, мирна, спокойна религия, която дава духовно основание на 3 милиона, 340 милиона по света, може и повече да са, но те не са водещи нации. Като оставим Русия, която между другото в този контекст странно, позорно мълчи. Православна Гърция свали знамената, обяви траур, забиха камбани и до там. Православният свят, защото в кораба на църквата майка на Вселенската патриаршия, ние в редицата сме пети, българският свети синод мълчи. Да се чули нещо да направи изявление, нещо да се... Една декларация имаше и то точно след руската така. Това е интересно, защо чакаха там да реагират по някакъв начин. Горе-долу тази зависимост. Сръбската, македонската, румънската. Оказва се, че ето дори и на религиозния фронт това не е сблъсък на цивилизации. Другият момент, който е, и на който трябва да си отговорим, е на редица въпроси. Законно ли е това, което направиха в Турция? Законно е, защото според тяхното законодателство, Върховният административен съд или там Върховният съвет взел своето решение, президента подписа указ. Доколко съществени са аргументите, които бяха използвани по това дело? С подписването и закона за фамилните имена? Въпросът е такъв, че по същия начин от няколко века действащата джамия, защото тя от църква е превърната в джамия и е била основополагащата джамия в Османския халифат, Ататюрк, късайки с ислямската традиция в Турция, превръщайки я в светска държава, естествено трябва да унищожи и символа. Ердоган, като последователен политик, защото ние го виждаме като такъв, може да не го обичаме, може да не го харесваме, може дори и да го мразим, но той е последователен. Той каза, че ще върне на Турция религиозното самочувствие. Както Путин връща
православното самочувствие на руския народ. Но той го връща по един особен начин и но този начин е много важен. Сблъсъка на цивилизациите. От една страна Ердоган, който носи общо взето миналото, и от другата светския режим на Татюрк. А дали това е минало? Защото тук е много важният момент. Къде Ердоган позиционира Турция? Ердоган позиционира Турция като лидер в ислямския свят. И можем ли да го обвиняваме за това? Не. Можем ли да му се противопоставим? Можем. Искаме ли? Не. Ето това са въпросите, които е много важно да си зададем. Защото да, декларации, да, кампании, да. Но в края на краищата Ердоган направи нещо, което народа, защото един човек с по-така тоталитарни методи на управление, се съобразява много с народа. Народа искаше Света София да е действащ храм. Но тук той запази корелацията с цивилизацията. Намери там едни възможности, технически съоръжения, т.е. не замаза като Ататюрк и не изкърти мозайките, а остави. Т.е. опита се да влезе в цивилизационен диалог. Дали това го направи с чиста съвест, дали не, това е отделен въпрос, но го направи. Измайсториха се едни там паравани, които се дигат, спускат. Така обаче той отговаря на две много важни неща, за които ние не си даваме сметка, че той като политик надскача много своето обкръжение от политици. Защото забележете какво се случва допълнително. Православният свети синод на Русия, мрън-мрън-мрън. Путин, нищо. Америка започна да говори за турски поток, като за проруски, и даже обявиха, включително и посланника тук в София, обяви, че ще налагат санкции на всички, които използват и северен, и южния, демек турски поток. Но същевременно той си действа последователно и политически отговорно за своята държава. Защо? Защото светска затворена Турция, защото Турция от Османския халифат се затвори в пределите на някакви граници и там Ататюрк наложи светския характер, скъса с ислямската традиция. Какво направи Ердоган обаче? Турският дианет, който беше една обобщена хранителница на всички религиозни общности, той го изчисти от останалите религиозни деноминации и го превърна в комитет по религиозните разпоредби. Естествено, ислямски. Извади деноминациите, православни, български, между другото и българската екзархия, но пак какво направи? Той не ги върна на тези народи, а той направи турски фондации. И сега, между другото, българската фондация, т.е. турската фондация Българска екзархия, в центъра на Истанбул строи един мегакомплекс за 3 милиарда, в който турската фондация Българска екзархия има 32% от тези 3 милиарда. Или в един прекрасен момент той постигна мир със своите вътрешни опоненти, колкото и малко да са религиозните общности, защото българската диаспора в Турция или особено в Истанбул е 520-560 човек. Какво направи друго? Свети Константин и Елена, църквата в Солун и ред други. Сега ще върне имотите на католическата църква, но пак на фондация, турска. И ние какво виждаме? Един политик, който умело лавира. Той не воюва, защото отговарям на въпроса война на цивилизациите. Но тук следващия много важен въпрос е дали това нещо е укоримо. Да сложим тук само временно точката на нашия разговор. Време е за кратките новини на телевизия Скат и след това отново ще продължим.